Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Новия сезон приближава и въпросите, свързани с него, стават все повече. Интересна тема повдига Павел Богданов, който пише следното. Предвид факта, че Red Bull и Alpha Tauri са част от една и съща организация, възможно ли е при новите правила с ограниченията на бюджетите, в крайна сметка и времето за компютърните симулации, част от изследванията по развитието, например, на автомобила на Red Bull да се извършват от Alpha Tauri и след това да бъдат внедрени в автомобила на Red Bull, по този начин да се заобиколят един вид правилата. Също така, какво би се случило, ако по някакъв начин Alpha Tauri успее да направят и по-добър автомобил от Red Bull. Наистина темата е интересна, предвид новите и бюджетни ограничения и ограничения за времето, което всеки един от отборите може да отдели по развитието на своя автомобил в аеродинамичния тунел и броя компоненти, които може да изследва в CFD симулациите, които се правят в сложните компютърни мрежи на екипите. Не е възможно обаче да се направи пряко изследване на компоненти за примерно автомобила на Red Bull в симулациите на Alpha Tauri, защото абсолютно всичко се следи от гледна точка на това по какъв начин се разглеждат компонентите, детайлите и всички останали елементи от всеки един от отборите. Окей, Alpha Tauri и Red Bull вече работят в един и същи аеродинамичен тунел, защото ограниченията във времето, което беше така едно от големите промени във Формула 1, наложени в последните години, позволява в тръбата първо да си изследва едната кола, след това другата кола, тъй като има достатъчно време. И стария аеродинамичен тунел, където работеше Alpha Tauri, вече с съвсем други функции се използва за други цели, от други екипи, от други предприятия изобщо. Така че има връзка, разбира се, в изследванията, но не може пряко да се взимат компоненти, които се изследват в момента. Окей, Alpha Tauri винаги може да вземе, както и примерно Aston Martin, взима цялата стара задна част на Mercedes и интегрира в своя автомобил, задно качване, скорост на кутия, краш структура, всички тези елементи директно влизат в автомобила на по-малкия отбор. Но не е възможно пряко да се изследва нещо, което се развива тепърва от един и други отбор. Сега, разбира се, има много голяма близост, може би, в концепциите на двата автомобила. Някакви данни могат да се ползват, вероятно, пак казвам, не може всичко да бъде абсолютно черно и бяло, но все пак FIA следи много внимателно за това да няма така подобна възможност някои от големите отбори да се възползва от времето на някой по-малък екип, за да развие допълнително автомобила си. Имайте предвид, че в примерно аеродинамичните тунели има камера, която е абсолютно постоянно включена, но FIA е в състояние да направи проверка във всеки един момент, в който си иска. 24 часа за нощито, 7 дни в седмицата, абсолютно непрекъснато. И ако примерно се установи, че в част от времето за работа на Alpha Tauri си следва колата на Red Bull, това може да доведе, нали, тъй като и въпрос е свързан с това, може да доведе до много сериозни санкции и не мисля, че някой ще си позволи да го направи. Така че наистина има връзка между отборите, но тя не е онази, която имаше на времето. Окей, Red Bull Technology е голямата компания, която работи и за двата отбора в проектно отношение, но пряки изследвания за един и други автомобил трябва много ясно да бъдат така разграничени като начин на работа и мисля, че FIA ще следи внимателно за това, но разбира се, това би могло да стане тема в някакъв определен момент, ако да речем нещо подобно наистина се случи. Примерно изследване на някакви рамена на предното качване или нещо подобно. Не знам, това са конкретни компоненти. Така или иначе, темата наистина е интересна. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.